Все по-често пазаруваме онлайн, за да пестим време и нерви. Ето 7 основни правила, които ще ти помогнат да пазаруваш лесно и безопасно в интернет. Пазарувай само в сайтове, които са защитени. Линкът в полето на браузъра ти трябва да започва с HTTPS или да има нарисувана икона на ключ или катинар отпред. Избягвай да плащаш онлайн през свободни и обществени Wi-Fi мрежи. Ползвай сигурна антивирусна програма на устройствата си. Никога не изпращай номера на картата или каквито и да е други данни, с които може да се направи плащане по имейл или друг комуникационен канал. Препоръчваме ти устройството, което използваш за плащане онлайн, да не се ползва от други хора. Преглеждай общите условия на сайтовете за автоматичен абонамент или периодично оттегляне на суми от картата ти. Активирай 3D защита за своята карта или друга форма за двуфакторно потвърждение на плащанията. Клиентите на бяла карта могат да разчитат на потвърждение през мобилното ни приложение или на 3D защита. Желаем ти сигурно и безпроблемно пазаруване онлайн с твоята бяла карта.